Здравейте! Ден след завръщането ми от излета в Швейцария съм ви довел на най-долното от трите Брезнички езера, които са в община Гоце Делчев, в Пирин. Тук днеска правим излет с децата. Изключително красиви. Мисля, че миналата година ви пуснах едно видео за туризма от Брезничките езера, ако не се лъжа. Те са изключително красиви и продължават нагоре. Едното е вече доста високо. Виждате го, това е по-скоро като гьолче, второто е като планинско езеро и третото вече то е едно от най-високите планински езера. То е вече планинско, но почти без само камънак, без цветя, но всяко си има чар. Сега тези Брезнички езера почти никой не знае за тях. Освен, може би, брезничани. Ако питате дори хора от Гоце Делчев, освен от Брезница, може би от Корница, надали някой ще може да ви каже изобщо, че има такива неща, защото те не знаят. Аз съм сигурен, че дори ако питате общинарите в община Гоце Делчев, то няма кой да се занимава с туризъм, но ако питате някой друг от общинарите или от общинските съветници, те няма да знаят, че има три бисера на Пирин в община Гоце Делчев, Брезничките езера. Мисля, че границата минава точно правото до горното Брезничко езеро, макар че някой карта се води, че е към община Банско, към община Гоце Делчев. Сега показах ви езерата от Пирин. Там виждате колко добре е направено, нали, за туристи. От едната страна отпочиват предимно швейцарци, от другата страна е направено по-за масовия турист, за китайците, за индийците, изкарват пари. Но виждате как всичко е направено така, че да не нарушава природата. От една страна да има особено за швейцарците място за почивка, за чуденците място, къде да си оставят всичките пари, които са си изкарали и са си взели с тях от Източна Азия към Европа. И природата остава ненарушена. Нали, всичко е вписано в природата. Разбира се, може би имаме късмет, че тези езера са и толкова неизвестни и неразвити, защото като знам и мисленето на нашите управляващи, те ще ги съсипят. Просто ще направят колака от тях. Така че хубаво за момента още да са диви. Има направена някаква туристическа пътека, мисля, че от туристическото дружество, но до там, разбира се, няма реклама. Нали, не говорим от една страна не са доверени никакви туристи от други места в община Гоце Делчев, но по-скоро голямата загуба за мен е, че няма реклама сред местните хора. Местните хора не знаят къде да си прекарват свободното време. И когато не знаят къде да ходят през свободното време, мъжете ходят, пият по кръчмите или ловуват, пък жените може би се стоят по къщите и такива, нали? Няма излет, няма да се каже давайте, отидете се децата там, направили сме условия, има някакъв транспорт, примерно някакво ливче до някъде, оттам има хубава пътека, горе е прекрасно, има някаква малка детска площадка, някакви условия, някаква туристическа пътека направена интересна за деца, за да накара местните хора да излязат сред природата. Затова и ако видите швейцарците колко са стройни, добре сложени, нали, аз не съм добър пример за строен човек, но като цяло има огромна разлика между това как изглеждат швейцарците и това как изглеждат българите, като телосложение. Най-вече защото швейцарците са им дарени всички възможности да са сред природата, да спортуват, да излязат навън. Има чудесни условия за велосипеди. Тук аз имам примерно два велосипеда. С планинския мога да изляза от време на време, излизам, но шосейният, то е опасно за живота. Да караш велосипед в България е екстремен спорт. И това ще продължава да е така, защото дори вложените милиони и милиарди в инфраструктура последните години не променят нищо в тази посока. Нали, има място за ролери, има място за туризъм, за параглайдинг, за каквото искате, за катерене. Има всички условия направени. България е дивотия. Разбира се, за местните, за ентусиастите това е чудесно. Нали? По-малко туристи, планинари такива по диво ходят, за истинските планинари това е хубаво. Обаче за хората и за обществото като цяло това е изключително лошо. Трябва да се направи баланс, както правят швейцарците. Нали? Баланса, място за масов туризъм, място за отпочиване на голяма част от швейцарците и вече останалата част вече е дива. Докато в България
или е масов туризъм, но доколко е масов, не знам, само бълъците хората. По-скоро дори вече на тези цени и на тези условия на туризъм в България. Нали, от този говорим за платения туризъм, хотелите, лифтовете и така, защото там нищо не получаваш. Получаваш мизерия за много пари. Или в другия край е планинарите, ако успеш да ги накараш хората да станат планинари, защото обществото по-скоро ги задържа по кръчмите, отколкото е в планината. Така е. Поговорих ви и днеска. Всичко добро, хубав ден.